Телевизия Европа, Свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Емира на Катар е на посещение в нашата страна. Тамин бин Хамад Ал Тани ще има срещи и с президента Радев и с премиера Бойко Борисов. България има традиционно добри отношения с Катар, а от едно интервю, дадено от катарския посланник в София, става ясно, че Катар е готов да инвестира и да развие проекти, свързани с доставката на втечнен газ в България, особено в контекста на наложената от Саудитска Арабия и още 4 страни от Персийския залив икономическа, политическа и търговска блокада върху емирството Катар. Разбира се, в тази сложна мозайка от отношения България със сигурност бележи много повече точки и плюсове, отколкото сами по себе си можем да видим в направление бизнес ползи. Защото това, че ще се разговаря за евентуална доставка на втечнен газ, което ще бъде сериозен принос за диверсификацията на доставки на газ за България или ще се развиват други инфраструктурни и икономически проекти, в това няма никакво съмнение. Политическата полза обаче от това, че България показва, че може да бъде едновременно в прекрасни отношения с Саудитска Арабия, където преди време бе на посещение делегация, водена от българския министър-председател Бойко Борисов, и в същото време да приема държавния глава на страна, която пък е в изключително сложни, да не кажа, конфликтни отношения с Рияд, показва, че България има изключително израснала в отношение на дипломатическата чувствителност и на прагматизма си външна политика. Това е нещо, което България демонстрира и в контекста на инициативата си за интеграция на Европейския съюз, на Западните Балкани към Европейския съюз по време на българското председателство на Съвета на Европейския съюз. Но очевидно с това, което показваме и в по-разширен международен контекст, ние показваме, че това вече не е конюнктура, а един утвърден външнополитически стил на България. Стил, който може да ни носи ползи. И се връщам и към това, което беше новината, прочетена от Ангел Бончев, който до вечера ще бъде с друг образ, с друг вид и най-вероятно друго име в вечерните новини, но така или иначе, това, че ГЕРБ ще иска разсекретяване на стенограмата от разговорите между Румен Радев и патриарх Кирил. Изключително сериозно и поощрително действие и искане, което има всички граждански основания, защото когато в момента се води скандал, затова съдействал ли е с пасивно отношение Румен Радев, затова България да бъде унижена от руския духовен лидер Кирил, е важно българите да знаят всичко. И ако се окаже, че наистина това, което се видя от кадрите, тази пасивност и кимане в хаотично съгласие или паника от страна на президента Радев е отразено и в стенограмите, това наистина е повод за иницииране на подписка за импичмент. Той може и да не мине, но е важен символ на несъгласие на управляващата партия, държавния глава да става съучастник в опит за брутално, безпримерно унижение на България. Толкова за анализа, а след секунди отиваме към акценти от чужди издания. Ще видите колко са интересни те, особено на днешния 8 март. Ще видите колко са показателни за България. И така, виждате какво има на плазмата в страни от мен. Зоран Заев, казваме ясно не на насилието срещу жените.
Вчера, в навечерието на 8 март, по повод на Международния ден на жените, в Скопие се провежда открито обсъждане, което е било организирано в канцеларията на Организацията на Обединените нации в Република Македония под заглавие. Какво следва след ратификацията на Истанбулската конвенция като действие за прилагане на нейните принципи в македонското законодателство? Избрах това, защото това е пълен контраст в лицето на македонското правителство на действието на българското правителство от вчера, което пък в навечерието на 8 март оттегли от парламента подготвената за внасяне за ратификация Истанбулска конвенция с аргумента, че правителството е избрано от народа. Народа на България привижда невероятни страхове и заплахи от хомосексуализъм, смесени бракове, извънземни същества, трети пол, рогат добитък и какво ли не, поради което кабинета на ГЕРБ, на партията на европейското развитие, оттегля конвенцията. Какво правят в Скопие обаче? Чета ви. Фокус на дискусията е била важността от ратификацията на Истанбулската конвенция, чиято цел е противодействие и борба срещу насилието върху жените и проявите на домашно насилие. Също така са обсъдени и конкретни стъпки по отношение на прилагането на конвенцията. Постоянната представителка на Обединените нации в Скопие, тя се казва Луиза Уинтън, открива събранието с обращение, в което горещо приветства правителството и събранието на Република Македония за ратификацията на Истанбулската конвенция и изразява благодарност на ангажиментите, поети от тези държавни институции, парламента и правителството, по отношение на усилията за подобряване на равноправието, състоянието на равноправие между половете в тази страна и борбата срещу базираното върху полово неравенство насилие. Представителката на ООН напомня, че ратификацията на Истанбулската конвенция е много важна стъпка, а прилагането на принципите на Истанбулската конвенция е още по-голямо предизвикателство, което трябва да бъде посрещнато с активна работа. Ето какво казва премиера на Македония Зоран Заев, като благодари на всички ангажирани страни в борбата за правата на жените и на полово равенство в македонското общество. Зоран Заев казва: на вечерието на Международния ден на жената, позволете преди всичко и аз да изкажа моята почет и уважение към всички активистки, които неуморно работят грижат да се подобрява състоянието на равенство между половете. Вашата дългогодишна борба намери резултат в ратификацията на Конвенцията на Съвета за Европа за борба срещу насилието върху жените и домашното насилие. Уверявам ви, че като председател на правителството на Република Македония твърдо заставам на ваша страна в борбата срещу насилието срещу жените и с ангажимента да не допусна никога да има каквито и да е прояви на полово неравенство и насилие и да се боря за еднакви възможности между половете, докато жените и девойките преживяват каквато и да е форма на оказвано върху тях насилие. В това направление настоявам и призовавам за координирано и искрено действие на всички институции, всички министерства за уеднаквяване и привеждането в синхрон на законодателството с принципите на конвенцията за приемане на необходимите законодателни промени и за още по-ефективна борба срещу насилието срещу жени.
Казва премиера на Република Македония Зоран Заев, страна, която още не е получила дори покана за членство в Европейския съюз, защото те първа има да решава спор за името си с Гърция, докато страна членка на Европейския съюз като България не намери в лицето на своето правителство достойни, качествени и достатъчно като количество говорители да убеди родово племенните инстинкти на българското общество, че Истанбулската конвенция е гарант срещу насилие, а не заплаха от трети пол и всякакви други извънземни. Но така е, това е положението. Отиваме към един опит да ви убедя, че Русия не е само Русия на Путин. Русия не е безпросветна глутница и тъмнина на диктатура. Русия в момента е политически обсебена от един управленски модел, който създава поводи да си мислим така, но всъщност Русия е една вековечна, животрептяща, демократична интелигенция, една интелигенция, която винаги се е борила за своите права и за правото си да мисли и да дискутира свободно. Ето защо сега отиваме към онази другата, красивата, мислещата и купнеща за свобода Русия. Най-напред поглед към изданието Каспаров.ру. Това е издание, което издание е опозиционно, разбира се. Защо е опозиционно? Защото е свързано с мислене и с демократизъм. Виждате заглавието. Отровите и меркадерите на Владимир Путин. Какво значи отрови и меркадери? Отрови е ясно. Меркадери е производно от меркадера. Меркадер е героят на Съветския съюз, удостоен 60-та година с това звание, убиецът на Троцки. Той го убива 40-та година и до 60-та година го държат по мексикански затвори. Той така и не признава, че е убиец на Троцки, в смисъл, че убийството е извършено по поръчение на съветската държава. След което го пускат, той отива и го награждават с герой на Съветския съюз. В това издание Каспаров.ру има един материал, нарича се делото Литвиненко 2, с свободно изразени позиции на руски граждани, които открито обвиняват Путин и неговата клика за това, че разчиства сметки с противници на режима по такъв злокобен начин, чрез убийства. Ето още едно руско издание, Grani.ru, нека да отидем и към него. Grani.ru ни въвежда в темата, ако е отрова, то кой я е употребил, с много разсъждения по темата, но и с нещо, което буди известна почуда. Игор Сутягин е един от хората, които заедно с Сергей Скрипал е разменен срещу десетимата руски нелегали, най-легендарни от които е Анна Чапман, помните, 2010 година. Та този Игор Сутягин изразява съмнение, че отровата е подхвърлена от сподвижници на Путин или от руските специални служби и достига до там, че допуска, че можело да бъде и Северна Корея. Човек би могъл леко да се усмихне, но пък и да си зададе въпроса свободна воля ли изразява Игор Сутягин или е под някакво влияние на режима. Но каквото и да е, виждате правото на дискусия в едно от свободните руски издания. Още една публикация от Grani.ru. Крим за пред хората. Една много критична публикация срещу намерението на Ксения Собчак, кандидатка за президент, да прави кампания в Украйна. И тук се казва, изглежда задачата на Собчак е да имитира демокрация. В този смисъл пътуване до Крим е опит да се вкара Украйна в капан. Ако Украйна разреши на Собчак пътуване и кампания в Крим, означава, че признава правото на предизборна кампания. А ако се откаже, означава, че не е дала възможност на Собчак да прави кампания
и позволява после украинските власти да бъдат обвинявани в неуважение към собственото законодателство. Очевидно става дума за нещо, което видяхте и при разговора ми с Сергей Бабурин преди време, когато му казах открито, ако човек ви слуша, ще си помисли, че Путин е истински демократ и либерал. Очевидно всеки един от кандидатите за президент, които оспорват в кавички позицията на Путин като човека, който ще спечели за четвърти път президентски мандат, имат своето предназначение да го легитимират. Да го легитимират като демократ. И сега отиваме към още една статия. Новая газета. Новая газета, също демократично издание в Русия. Става дума за отношение към старите паметници. При това една открита, експертна, смела, демократична дискусия как да се преформатира и преформулира смисъла от един стар от 37 година паметник на Феликс Едмундович Дзержински. Дзержински, лидера на чрезвичайната комисия за борба срещу шпионажа и корупцията. Това е родоначалника на известното по-късно КГБ. Негов паметник, за който студенти по архитектура и по градско устройство обсъждат как да бъде разположен така, че хем да бъде съхранен, хем да бъде поука за поколенията. Това е мислеща Русия, понеже много говорихме, че Русия е диктатура, че води света към едно тотално опит за надмощие чрез православието, опит за обединяване на славянския свят като един псевдовариант на Съветски съюз 2. И затова си казах, нека да се вгледаме и в демократичното, мислещо и борещо се за демокрация руско общество през тези медии, за които говорих. А сега кратките новини по телевизия Европа.